свърши мач и изпълня на Сарафа. Правите нали нормални? И сега ми казвате агресивен път. Не виж колко хора сме свидетели? Гранична полиция ще. Кой е гранична полиция? Да не сме Господин, надали. снимам го. Да дойде менеджер някой на смяната. Да ми свърши мач и изпълня на Сарафа. Гранична полиция ще. Кой е гранична полиция? Да не сме надали. Господин, снимам го. Да дойде менеджер някой на смяната. И с нами всеки си прави какво си иска в тази държава. Без да спазва никакви правила. Има правила. Чантата влиза, значи тази жена трябва да излезе. Точно така. И полиция няма какво да е бути. Няма какво аз да ми казва къде да Кой е ходя. гранична полиция? Ипни кварталния. Гранична полиция ще. Кой е гранична полиция? Да не сме надали. Господин, снимам го. Да дойде менеджер някой на смяната. И с нами всеки си прави какво си иска в тази държава. Без да спазва никакви правила. Има правила. Чантата влиза, значи тази жена трябва да излезе. Точно така. И полиция няма какво да е бути. Няма какво аз да ми казва къде да Кой ходя. е гранична полиция? Ипни кварталния.